Госпожо Председател, уважаеми господин Данчев, напълно разбираме това, че ще има огромни загуби за бюджет, загуби на средства, загуби жизнено необходими за поддържане на републиканската пътна мрежа, която е в критично състояние, окаяно състояние. Така, много, много интересен дефинирането в срок до 31-ви. Ма дали ще бъде на 1 октомври, на 1 ноември, на 1 декември. И тук говорим за една устойчивост относно законодателство, говорим за устойчивост относно разчети на фирмите, говорим за превози, за цени. И това също е един такъв добър акцент. До. От до. Ама кога ще се случи, как ще се случи, и пак остава загадка. Това е само малка част от нещата. Господин Шишков в репликата призна, че да, наистина има технически проблем. Той го каза, не го казвам аз. Господин Шишков призна, че има технически проблем. Техническа експлоатация. Аз доколкото спомням в договора на фирмата изпълнител, последните 3 месеца са за техническа експлоатация. И дали това словосъчетание, не знайно какво означава, не се ползва точно за това, че се изпускат сроковете. Благодаря ви.